Да. Чука някой. Защото не е позволено, докато е така на спирка да се затвори. Ако чука отдолу, не да се спика отгоре. Обаче, то пак не мина. Друг беше. Друг виж. Закачи 1 километраж, бе. Дали му харчи доста? Айде, още малко. Един ден се видяхте, едно куче сучеше такова от крава. Ти нищо не знаеш. Имам кабел на бусатко. Да. Гора истината, ако не е верно, от тук да не мръдна. Да. Аз съм християнин. Звездичките ги остави. 4 звездички там, неща да говоря, срамо. 4-0. 4-0. Малко объркам ли, не ми го да, ама аз седя повтора. Както е. Там яд май да ги гледам, да и пак така дец се полият с... Стай. Що, ти не можеш ли вече? Кое, аз ли? Да. Аз мога, ама такива са полия работи. Не, разни минети, филети. Не. Бе се взел да лижи. Аз не мога ядем. Един месец ляба. Каши е лижа. Кое? Каши е лижа. Те с пидерасите не ги лижат. Сега, почти 1 милион да ми дава, аз не се сложи езика там. Сега ги ебам. Сега, дават една женска, една зоологическа градина. Беше, назадък. С едно магаре ли пише? Не магаре. Чакай, млатива. С едно сърне. Мъжко, качва се на гърба и иска да излеца. Чакай, и тя бяга, подбягва, смей се, то се качи и пак. Чилика му е тъй. Ай той, видя ли го някой?